Драги старозагорци, нека не ви шокира, но това е истината. Атака Стара Загора плътно стои зад ГЕРБ. Когато е нужно, помага. Въпреки директивата на господаря на пръстите. Господаря на пръстите беше казал така. Когато видите ГЕРБ, така, надолу. Господаря на пръстите е Волен Сидеров. Това вероятно важи за цяла България, не важи в Стара Загора. Откъде знам това ли? Ами виждам. Известно време сътрудничих на партийната телевизия Алфа, тук от Стара Загора. Това не е тайна за никого, не съм го и крил. Сътрудничих на тази телевизия известно време. Обаче не мога да пусна един репортаж срещу Живко Тодоров. В смисъл, аз не искам самоцелни репортажи срещу Живко Тодоров, но когато кмета не си върши работата, това трябва да бъде пуснато. Още повече, че така съвпада с партийната директива от господаря на пръстите. Е, господаря на пръстите далеко, тук Михаил Михайлов. А даш ми е, да, съименник сиреч, шефа на Атака Стара Загора, шеф и на офиса на телевизията. Нека да приказва какво си иска, но аз от тази телевизия си тръгнах, защото искам да правя нормална журналистика, както я правя тук. Има ли проблем в общината? Да се казва. Ако, дай Боже, Живко Тодоров си замине на следващите избори и дойде друг кмет, от друга партия, ако не си върши работата, сайта Гласът на Стара Загора ще продължава да му търси сметка. Помислих си, че в телевизия Алфа това може да се случи, оказа се, че не. Затова шапката, нищо, че нямам шапка в момента, взех си шапката и си заминах. Това е истината. Но Адаша, както обичам да го наричам, Михаил Михайлов, шеф на Атака и пишман телевизионер. Нарочно използвам турцизма пишман, та пишман телевизионер от Стара Загора отскоро, падна още по-ниско. Вместо да громи ГЕРБ партийната повеля да изпълнява, той започна да се занимава с ВМРО. Няма лошо, нали? Те са конкуренти на Атака. Добре. Само че за авторитет да бие по ВМРО, използва кметът Живко Тодоров. И кое е най-така най-ниско падането на Михаил Михайлов? Сега ето, вижте го Михаил Михайлов, нали, другия Михаил Михайлов, а да, ето го Михаил Михайлов. От тук насетне ще продължа да ви разказвам зад кадър, не за друго, а защото да го гледате този човек. Та този тип, този екземпляр, се обиди на това, че за шеф на една комисия в парламента, местния, тук в Общинския съвет, избраха Кристиян Петков вместо него. Обаче Кристиян Петков, як разбиш ли, много бутуряса и той не смее се занимава с Кристиян Петков. И с кого, с кого? Ами с другия съветник от ВМРО ще почне се занимава, с Николина Горова. Сега има един спорен проект, още при миналия кмет, който е така общо взето, човека, който го е движил е Николина Горова. Има там едни 1 милион удържани по този проект. Кой крив, кой прав? Тук сега аз не съм съд да решавам. Записал съм и Николина Горова, в най-скоро време ще ви пусна нейната гледна точка. Кметската гледна точка я знаем. Николина Горова с пропуски ощетила общината с 1 милион. Според Николина Горова, кмета ощетила общината с 1 милион, но както и да е, това е, и двамата са на свобода, никой за 1 милион не ги е вкарал, нито един, поне от двамата в затвора, както и да е. Но Адаша, т.е. Михаил Михайлов от Атака, защо използва кмета, той гербаджия, да и му, така му прокарва политиката по партийната телевизия Алфа, аз не знам. Ето, вижте какво пуска Михаил Михайлов. Докладът на УАФ от извършеното разследване по изпълнението на договора за безвъзмезна финансова помощ по проект Община Стара Загора за по-добро административно обслужване чрез електронно правителство потвърждава наложени от националните контролни органи санкции на общината в размер на 1 милион 55 хиляди лева. Ръководител на проекта беше секретарят на община Стара Загора Николина Горова, представител на ВМРО и назначена от ГЕРБ, в чиято листа бяха ВМРО през мандат 2007-2011 година.
Проектът е на обща стойност 2 милиона 55 хиляди лева, които са изплатени от община Стара Загора с бюджетни средства предварително. Финансовите корекции и непризнатите разходи в размер на 1 милион 55 хиляди лева не са възстановени на общината. Разследващите установяват, че бенефициентът е нарушил финансовите интереси на Европейския съюз и че проектът не е изпълнен според изискванията на европейското и българското законодателство, пише в доклада на ОЛАФ. За коментар потърсихме бившия секретар на община Стара Загора, Николина Горова, която отби номера и каза, че няма данни в нея. Щяла да ни ги изпрати по имейл. Ето как коментира казуса кметът на Стара Загора Живко Тодоров. Това е доклад, който е насочен към проектът за предходното управление на местната власт. Като секретар на общината тогава е бил ръководител на този проект и са наложени санкции над 1 милион. За съжаление, това са общински пари, които са безвъзвратно загубени. И в края на доклада се посочва, че той ще бъде изпратен до Министерство на вътрешните работи, така че очакваме от там нататък съответните органи да свършат своята работа. И сега, разбира се, за да не излезе, че пък Етен, нали, не се занимава с ГЕРБ, Михаил Михайлов какво прави? Пред клуба на Атака има едно такова широко място, където той се спираше колата, личната кола. Хубаво, сега при един ремонт, той е голям ремонт, воден цикъл, там глупости, то със сигурност има простотии в този воден цикъл, който се прави. Точно на това място махнали плочките, нали, купали хората, правили там нещо. И той сега вика, кмете, дай ми плочките. Ето, да видим сега тука. Да видим репортажа, с който той базика кмета. Вече близо 8 години ръководството на община Стара Загора, представлявано от ГЕРБ, тенденциозно не предприема действия за извършване на необходимите ремонтни дейности на тротуара пред клуба на Атака. Предпартийният клуб на Атака Стара Загора, намиращ се в централната част на града, на улица Свети княз Борис I, 43, тече вече 8 години ремонт на тротуара. Ситуацията особено се влоши с наближаване на изборите за Европейски парламент 2014, когато пред клуба бе изкопан огромен ров, струпани бяха строителни отпадъци до вратата и бе направен опит за ограничаване достъпа на активисти и симпатизанти на Атака до партийния клуб. Ето какво сподели пред камерата на телевизия Алфа областният координатор на политическа партия Атака Михаил Михайлов. Намираме се пред клуба на Атака, където по-скоро тук прилича на някакви военни действия или може би бомбардировки след бомбардировъчно време. Ето тази купчина стои тук от 2 месеца, а точно тук лично аз съм наредил 2 реда плочки, защото неколкократно, когато минавам тук с колата си, 2 пъти съм се чупил бронята. Е, видяхте ли сега? Има сериозни проблеми в тази община, но за партийната телевизия на партия Атака най-важният проблем се оказват плочките пред партийния клуб. Ей, това ми напомня на моя съсед. Тук имам един екземпляр, Ранчо, един пиандур, който искаше аз да ходя при кмета, нали, като журналист, да ходя при кмета, защото той ми е съсед, да вземе да оправи плочките на нашия тротуар. Естествено, че му отказах на тоя Ранчо алкохолика, само че то от тогава ме намрази. Сега сигурно и тези неща, дед ги казвам, и Адаша ще ме намрази, ама сега истината си е истина, както винаги съм казвал, сайта Гласът на Стара Загора няма да прави компромиси с никого.